На 22 септември 1908 г. във Велико Търново с манифест княз Фердинанд обявява независимостта на България. С този акт на практика се отхвърлят последните васални връзки с Османската империя. Княжество България става независима държава начело с коронования цар Фердинанд. Високата порта Турция, а след това и великите сили признават официално българската независимост. Разград отбеляза празника на площад Независимост. Подробности за това историческо събитие от преди 115 години припомни директорът на Регионалния исторически музей Таня Тодорова. Обявяването на независимостта е един от малкото примери за безкръвен и мирен акт в нашата нова история в края на 19 и началото на 20 век. Едно значимо постижение на тогавашните ни политически елити в страната и безспорен успех на младата българска дипломация. Вестта за провъзгласяването на независимостта в старопрестолната столица Велико Търново среща изключително радушен прием в Разград. Тук, на площада, на който се намираме днес, се намира тогавашния дом на община Разград. От неговия балкон лично кмета на града Йордан Рашев тържествено прочита пред събралите се разградчани манифеста за обявяване на независимостта, възстановяващ българския суверенитет и легитимност. Текста на манифеста пред разградчани прочете младият специалист от Регионалния исторически музей Павел Русев. Цели 30 години българският народ, непоколебимо верен към паметта на народните дейци за своята свобода и въодушевяван от техните завети, неуморно работи за уреждането на хубавата си земя и създаде от нея под мое ръководство и онова на обозе почившия княз Александър държава, достойна да бъде равноправен член в семейството на цивилизованите народи. На площад Независимост бе ръководството на община Разград, заместник областния управител Ивелина Иванова, депутатите Антоанета Цонева и Гюнай Хюсмен, представители на местния парламент и на различни институции. Празничен поздрав към всички на площада отправи изпълняващия длъжността кмет на Разград Добрин Добрев. Нашата родина, най-древната държава в Европа, има хилядолетна история, която по невероятен начин се смесват триумфът на победите с погрома на поражения, довели до загуби на територии и суверенитет. Но народът ни, подложен на геноцид и изтребления в дългите векове на робството, не се е предавал и не е позволил да изчезне спомена за българската държавност. Предците ни са вярвали в нашето държавно възкресение, защото са знаели, че народ без държава и памет за нейното минало не заслужава бъдеще. Нашият Разград с неговата древна история е доказателство за това. Следвайки поуките на миналото, ние, съвременните разградчани, залагаме на бъдещето и инвестираме в нашите деца и внуци. Честит празник, Разград! Честит ден на независимостта! За празничното настроение се погрижиха децата от танцова школа Хорце при Центъра за работа с деца. Тържеството по повод Деня на независимостта завърши с засаждане на дръвче, за което ще се грижат танцорите от детска танцова школа Хорце. Пред младата фиданка те се биха табела с надпис да се знае кой и кога е сторил това добро дело, след което тропнаха хорце и се снимаха за спомен.